сега е ред на колко да покаже колко бързо ще снима палатка, че опъне палатката или може изобщо да опъне. Като гледам, се справя добре. Малко по-бавно, но няма проблем. Мисля, че чак пак толкова зор няма да има. Хубавото е на тия палатка, че дори когато е опъната, може да се мести. Тя е много лека. Така. До тук се справя добре. Мисля, че сега ще ви покажем как лесно може да я мести, като се я върже горе. Те е хубаво да опънеш, да. Това не е хубаво, а така. А лошото на това, че е лека, че може и вятъра да я мести. Не само аз. Мисля, че за това има полчета. Сега, ако искаш... Да ги забиеш? Не, няма нужда тук да ги забиеш. Премести я просто от това място, да кажем насам. Да видим как ще стане. Супер! Нещата... Да не забравиш нещата от... Ако обичаш обувките навън. Благодаря ти.